Здравейте хора! Не спирам с клиповете, както доста от вас ме питаха дали ще продължавам и да, продължавам, но камерата ми на поправка, защото я щупих, докато правих дейли влог, или поне се опитвах да правя първият си дейли влог, безуспешно. И да, ще продължа да правя клипове, но може би малко по-нататък. Имам доста планове за коледните дни. Да, ще направя влог, дейли влог за самия ден Коледа и за Нова година вечерта, защото предполагам, че ще бъдем на някое хубаво място, където ще може да се снима хубавата заря. И да, ще направя клип с отваряне и разопаковане на подаръци по телхата, ще направя клип декорирай с Кари и да. Но първо, преди всички тези клипове, ще е нови придобивки, и които са само 5, и изхабени продукти от месец ноември. Да. И не искам да прозвучи все едно се фукам. Съжалявам за бекграунда, но правим огромен ремонт и всичко вкъщи е като след торнадо. И да, това всъщност не оправдава защо не съм си изхвалила бисквитите, но who care? И да продължаваме с клипа. Така, първото нещо, което много трудно ще покажа, е това яке, което бе ми взето преди около 2-3 дни. Толкова ще бъде. Едно от нещата, които много ми харесват, е тази яка, която супер много топли. Другото нещо е, че то самото много топли и коланче. Да, коланче, който има по-закръглена фигура като мен. Да, със закръглена фигура съм. Той определено трябва да си вземе такова якия, защото толкова вталява и на мен лично много ми харесва. Така, следващото нещо, което също е нова придобивка, което сметнах, че всъщност няма да нося, а ще го сложа на телевизора като част от коледната украса и се издавам. И да, 69 стотинки от Т-маркета. Много е сладка и просто човек как да не си я вземе. Да, първият ми подарък за Коледа от баба ми. От Lidl за 12,59, рекламират ги, хубава е, готина е, бохо е и да. Носи се, не разбира се, по този начин горе-долу. Няма да я слагам, защото трябва да се наглася и да, нямам толкова време. Да, много е хубава и ми харесва това, че наистина много топли, определено, вече съм екипирована. И предпоследната нова придобивка е това, не знам как да го нарека, на Puma. Да, хубаво е. И определено не е за топлене, а е просто за допълнение към стилът. Така, следващото нещо, което се включва към графата нова придобивка, тази супер сладка чаша за 2 лева от Т-маркет. Да, много е сладка, много е хубава, беше последната. Нека ви... Не, шегувам се. Харесва ми, че е голяма. Аз не обичам да пия от малките чашки, защото искам още и да. Докато това е и да. Много ми харесва. Определено за Коледа ще ми свърши работа. Всъщност тя за подарък на баба ми. Още не съм я използвала дори и утре е рожденият ден на баба ми. Но реших да я включа в клипа, защото определено ще я приватизирам, особено покрай коледните дни. И да, благодаря баба. За малко да ти щупи подаръка. Така, преминаваме към козметичните изхабени продукти. Първото е Ravi Rose, от което съм използвала само бялата и черната палитра. Определено много ми хареса бялата палитра, защото аз обичам белия цвят върху очите си, защото ги подчертават, понеже моите очи имат някакъв зелено-пъстър цвят и да, харесва ми определено, но вече е захвърляне, защото всичко е станало в черно и да, и цялата се изцапах. Да, следващата козметична изхабена придобивка от преди 1 месец. Когато направих клипа, сте виждали почти всички тези неща. Да, този парфюм на Elizabeth Arden, който е много хубав всъщност, но много бързо се изветря, който е един от най-големите кусури и всъщност за това толкова бързо е изхабен, постоянно пръс. Толкова ми харесваше как мирише и толкова бързо се изхаби, не знам откъде мога да си го купя пак, защото беше за 2,90 от един човек на улицата и да. Човеко, ако гледаш този клип, ела до нас, няма да ти кажа адреса си. Да, това е от дистрибутор на Oriflame.
крем за ръце. Една учителка ми по английски, която ми преподава частни уроци, ей тук. Да, буквално ей тук, на бюрото. Тя ми го подари за миналата Коледа и много ми харесва, защото определено през зимните дни това помага на това лицето и кожата на ръцете ми да не загрубяват, особено кожичките, и да, много ми харесва. Така, не знам с колко пари е купен, защото да. Следващото нещо е... да, толкова е сладко. Знам, че още малко ще почнем да си показваме белето и чорапите, но толкова много ми харесва. Купих го за 4,50 от Kaufland. Помежду другото, не се бях сетила, но това също ще бъде включено в клипът с декорацията. Но много ми харесва, защото беше не много скъпо и да, нямам от тези чайни свещи, затова сложих тази. Вчера го сложихме на Никол ден на маста и стоеше толкова хубаво и да, просто си казах, няма как да не го използваме на Коледа и да, сладко е. Така, за първи път в клиповете си ще включа и храна. Да. Понеже съм живяла в пещера до сега, не съм открила тези кубети стикс. Със сирене много ми харесват, но въздух, храна малко не се връзва за 40 стотинки. Не е скъпо, но пък не си струва. В смисъл, по-добре да си купиш нещо по-хубаво за 40 стотинки. Но да, много ми харесва. Започнах напоследък доста често да ги ям. И да, не знам това дали е за казване, защото все пак. Да. Така, и за първи път ще включа и песни. Две. Едната е тук, другата е тук. И сенките са тук. Да, Ариана Гранде, Santa Tell Me, All About the Bass, Meghan Trainor. Да, определено Ариана Гранде е напред. Тази песен не спрях да я слушам в последните 1-2 седмици. Просто толкова ми харесва тази песен и гледам да се въздържам, за да мога да я слушам на Коледа всъщност, защото е толкова хубава песен за Коледа. Но да. Това бяха нещата, които всъщност исках да споделя с вас. Надявам се клипът да ви е харесал. Надявам се, ако съм ви казала някаква информация, която отдавна сте търсили, да сте я намерили в този клип. И ако е така, можете да коментирате долу и да ми давате идеи за това какво мога да правя в предстоящите, надявам се, клипове. И да, съжалявам ако твърде много казвам и да, но за първи път снимам на земята и това е 7-то поред видео и тези крака са твърде дълги, за да се поберат в мястото, единственото място, където може да се снима, защото всичко друго е в бетон и пясък. И да. Добре, ще се видим в следващия клип и чао!